пролетта дойде! Поканете я да влезе на чисто. Да съчетаем полезното с полезното. За голямото пролетно чистене ви трябва само един почистващ агент. Перално стопанство агента. Пране, сушене, гладене, химическо чистене и ароматизиране. Пълна дезинфекция на домашния текстил и дрехите ви без да излизате от дома. Агента ще вземе от вратата тежките килими и завеси, спалното бельо и одеялата и ще ви ги върне като нови. Агента. Гарантирано качество на услугата. На територията на община град Добрич към настоящия момент, като казвам, че това не е последна информация, последна цифра, право на глас имат 82 708 човека. Най-възрастният избирател е роден 21-а година. След няколко месеца ще стане на 100, а към 4-4 четири млади хора ще имат първата си възможност в живота да гласуват. Две момичета и две момчета. На всички 42 места за гласуване вече са раздадени средствата за нормално протичане, безопасно протичане на изборния ден. Това са дезинфектанти за повърхности, за пот, за ръце, кърпи, найлонови пликове за кошчета и всичко останало, което е необходимо за нормално протичане безопасно на изборния ден. В събота в утрешния ден по график на секционните избирателни комисии ще бъдат раздадени книжа, бюлетини, протоколи и всичко, което е необходимо за произвеждане на парламентарните избори. Ще бъдат раздадени табели, указателни табла, които са свързани както с изборите като цяло, така и във връзка с пандемията. Материали, лични предпазни средства, дезинфектанти, маски и всичко останало ще бъде раздадено за секционните избирателни комисии в утрешния ден. Организацията сме предвидили така, че влизането да става от централния вход на общината, излизането ще става през един от задните входове. Коридорите са определени, за да няма засичане на потоците на движение, на влизане и на излизане на секционните избирателни комисии, да няма и струпване на хора.